комедията. Един от най-големите таланти в комедията е Мария Сапунджиева, с която имаме ексклузивно видео, която ще ни каже за новия си спектакъл, който аз съм имал удоволствието да гледам и го препоръчвам на всички премахни от приятели. Ма нека, хайде да не говоря аз за него. Мария Сапунджиева. Би ли ни разказала повече за театралната комедия «Премахни от приятели»? Това е една продукция на продуцентска къща Art Band, които ме поканиха да участвам в това представление. И въпреки, че бях изкарала две премиери, бях твърде уморена. Пиеста толкова много ми хареса, че преодолях цялата тая умора и се съгласих да участвам. Другата причина беше Валю Ганев, режисьора на представлението, с който не сме работили от много години. С него направих дебюта си в театъра Зад канала. После сме играли в Народния театър. Историята е вдъхновена от истински случай. Смяташ ли, че приятелство, създадено на почивка или на круиз, би могло да просъществува във времето? Да, възможно е. Ако хората са отворени да общуват, една такава кратка среща би могла да се превърне в едно дълго приятелство. В тази връзка искам да кажа, че актьорите, с които работя в представлението, са млади актьори. Никога не съм работила с тях, но този круиз, който ние извършихме с репетициите и създаването на представлението, превърна всичко това в приятелство, в опознаване един с друг. Така че това е факт. В живота това може да се случи и това му е най-хубавото. Пиеста се казва «Премахни от приятели». Всъщност в социалните мрежи в днешно време е изключително лесно да премахнем човек от приятели, но в реалния живот не е така. За щастие не съм премахнала много. Аз съм късметлика, имам верни приятели от години, говоря за 30-40 години приятелство, което се е калило във времето. Разбира се, то е минало през различни криви, различни преживявания и препятствия, но аз имам до себе си верни хора. Когато човек има приятели, е богат. Разбира се, във Фейсбук имам 5000-8000, които не познавам. Не всички аз приемам, натискам копчета, но пък тези хора по време на празници, на рождени дни се радват за те, пожелават ни ти нещо, което е също много хубаво преживяване. Тези хора ти пращат добри думи, добро послание, добра енергия и това е супер. Никога няма да забравя, когато имах Фейсбук, колко ми беше странно, защото аз съм много ревнив към тази дума приятел, защото нали, аз я натоварвам с големи отговорности тази дума. И бях изключително ревнив към тази дума и когато в Фейсбук, нали, приятелство, еди, кой си ти е предложил приятелство? И много ме дразнеше това. Затова в Инстаграм, като са последователи, е малко по-интересно. Защото пък не смятам, че в социалните мрежи може да се изгради такова приятелство, каквото аз си представям, че има смисъл в тази дума приятелство. Приятелят на истинския приятел има хора, си предполагам, всички вие имате хора, с които не се чувате всеки ден. Не се чувате даже с седмици. Обаче ги носите в сърцата си. От време на време една светкавичка такава ви блясва в съзнанието и се сещате за този приятел. Един такъв мой приятел е Зевса. Васил Ряхов Зевса. Който вече живее и в Бургас и е далече. Обаче знам, че по което време на деня, ако той ми звънне или аз му звънна, имам необходимост просто да го видя. Не за някакъв проблем, нали? За проблем винаги се намери някой да ти помогне. Просто е така, да го звънна, да го чуя, да такова. Няма да забравя, преди две седмици ли, просто звънна телефона, гледам той. Викам, кажи Зевс, и той вика, просто ти кажа, че те обичам. Викам, добре, супер, и аз тебе. Тези такива приятели. Да. Това в социалните мрежи трудно може да се случи. Аз обаче се замислих за приятелствата, които се създават по време на почивка, евентуално круиз и така нататък. Мисля, че тогава, както и любовни авантюри се създават тогава, мисля, че това е много благодатно време за създаване на всякакви приятелства. Защото човек е разтоварен от всеки дневието, от работата, някакси е по-склонен, по-авантюристично настроен и се сещам и за великолепния сериал «Белия лотос». Боже, какви истории се разиграват в такива моменти. Ма не е ли така? Когато едно приятелство се роди, било то на круиз, било то в реалити, аз имам повече опит в реалити предавания като редактор, ми прави впечатление, че то в началото е много силно. Сега в «Игри на волята» е логично и когато говорихме защо Румен Радев и защо Денислава се бяха прегънали по този начин. Ами защото вие, когато сте в едно племе, оставени на произвола на съдбата, върху каманяка, гладни, жадни, просто това нещо много силно ви сплотява и много ви обединява.
Но много често, когато излязат от реалити формата, тези хора просто виждат, че поставени в нормална среда, имайки достъп един до друг да вечерят в скъпи ресторан, да се виждат, те нямат тази необходимост. И всъщност онова място ги е свързало, а извън него вече те не са. Жоре, не е точно така, защото аз с Валерий Григоров съм си говорила много. Той ми обясни, че те след като излезли от Игри на волята, не може ли да започнат да живеят нормално. Не се срещали с приятели извън, извън реалитито, а само в това племе. Вика, аз продължих да живея в племе. Ето като срещна Мария Бакалова и излезе от племето. Въпреки, че понякога остават приятелства. Стефан, да речем, продължава да е с папи Ханс много близък. Да, и, да, вярно, че всеки си тича по някакви негови задачи, но продължават да си намират време да си се виждат. Така че може да откриеш. Аз си мисля, че с възрастта, не че ставаме по-ревниви към думата приятел, а с възрастта по-трудно завързваме приятелства. Не знам дали ставаме по-мнителни, дали ставаме по-достатъчни са ни тези приятели, които имаме. Нямаме време от работа за близките си, за тези приятели, къде и нови. Може да се натоварващо и най-важното е да можеш да пазиш тези приятели, на които наистина държиш. Както каза Дарко, може да не ги виждаш много дълго време, да не ги чуваш супер дълго време. И в момента, в който знаеш, че се свързваш с този човек, нещата се случва, защото сте си близки, а тези новите приятелства носят, според мен, друг заряд, друга енергия. Така и доколко си склонен нови приятелства, защото, както каза ти, с възрастта, но и с промяна на приоритетите, аз си признавам, че никога не съм завързвала приятелство на почивка. По приятелство, напротив, това, което най-мразя, е да се тагна някъде и да почнат познати хора, да ви пишат, тук съм, ела да пием нещо. Не, аз дори никога. Ти си с деца, с това се чува, кое да им направя по-напред на плажа. Няма, това е вече знамо. Тая година това ще направя, няма да го допусна, но си затваряш кръга постепенно и заради това натварено ежедневие, за което Влади каза. И дори съм по-склонна да приключвам, нали аз, че съм човек на крайностите, съм такъв, но някакси си много, много лесно мога да черпам хора. Ох, аз не смятам, че това е много, не знам, знаеш ли, аз сега неоправдан лукс да губиш приятели, особено на една по-късна. Те си смятам, че ако се е стигнало до там да се разсъхне това приятелство, значи не е било приятелство. Да. Ама с течение на времето ти имаш проверени приятели и затова държиш толкова много на тях. Аз няма да забравя едни наши приятели, аз се чудя, семейни, се чудя как точно се е създал. И именно те се създали точно на Албена, на курорта Албена на морето. Майка и татко са били там, те са немци. Как са намерили такива? И ние си ходихме при тях на гости. Те са идвали при нас на гости. И може би морето е било Фейсбука на 80-те. Може. Ей, това е платформата, на която получите се това, но браво, да. Платформата, на която са се срещали, си предлагали приятелство. Браво. Руди. Няма го забравя никога. Това сега? Това е реклама. Реклама, реклама е реклама, но след това са хвърчащите хора. Отлитаме към морето, Даре. И лютите към чушки. Морето, лютите чушки. Много, много интересно нещо ще ни покажат и разкажат сега Албена и Илия.